Този въпрос за управление с Пеевски и Борисов, дали ще вземат участие, не се поздравихте. Здравейте, госпожо Манова, заповядайте. Видяхме се преди това в студиото, така че... Говорихте си. Ами, нямахме толкова време, но естествено се поздравихме. Добре. Все пак не се познаваме от вчера. Отговорете, зависима ли сте вие от господин Пеевски и господин Борисов? Бихте ли участвали в управление на ГЕРБ и ДПС, да? Само че въпросът е кое е ДПС, имам предвид господин Пеевски и неговите хора. Предлагам да проследим действията, а не заклинанията и голите приказки. По време на протестите през 2020 година и аз и моята организация бяхме дни наред, заедно с стотици хиляди български граждани, на площада. Лозунгите бяха без Борисов и без Пеевски, без ГЕРБ и без ДПС. Тогава призовавахме Нинова, която беше в парламента и крепеше този загубил легитимност парламент, да излезе на площада, да напусне парламента. И Нинова, и Свиленски, и останалите народни представители от парламентарната група предпочетоха да останат в парламента и да крепят тази загубила легитимност и доверие сред българските граждани институция. Така че аз съм го показала с действия, както и през 2019 година. Като казвате, показали сте го с действия, дай момент сам. Когато си оставих позицията на омбудсман и излязох срещу Борисов и Фандъкова в най-голямата им сила на кметските избори в София. Аз съм го показала с действия. И само и тук искам да кажа нещо, ще ви прощавайте. Има една политическа друга история, която вероятно и до ден днешен стои на дневен ред. Точно с действията ви. 2013 година вие казвате, че вие сте предложили Делян Пеевски за председател. Вие сте журналист. Аз го казах, защото такива като... В този смисъл вероятно се налага да отговаряте и на този въпрос. Защото такива като господин Свиленски, другите мъже в БСП, отказваха да поемат отговорност. Те се гънеха тогава. Човека, който с лицето си беше на протестите и понасяше и укори, и ругатни, и отговаряше на въпроси, бях аз. И когато 3 месеца в студиото, впрочем, на Нова телевизия, го казах тогава и Станишев, и Орешарски, и Местан, тези, които реално ръководиха целия процес и предложиха Пеевски, отказваха да отговорят тогава, когато мъжете... Вие решихте вие да поемете отговорността. Ами то проследете. Естествено, че не съм го предложила аз. Но аз винаги съм стояла с лицето си. Винаги съм стояла с лицето си и съм носила отговорност, за разлика на кръга около Нинова, който винаги и тук трябва да призная, се криеше успешно зад нея. Всъщност в една вождиска партия с един вожд, при който мнението на хората около него нямат никакво значение, когато е аз, каквото кажа аз, аз в някаква степен ги разбирам. Но моята политическа биография показва, че нито в един момент аз не съм се крила, нито в един момент аз не съм се снишила. И тогава поех тази отговорност, разбира се, на шега заради такива като Свиленски, които не смееха да кажат истината. Но истината знаят всички български граждани. Разбира се, че не съм го предложил аз. Разбира се, че това беше решение на председателите на парламентарните групи. Тогава Станишев и Местан и Орешарски, който беше премиер и гласувано от всичките тези депутати. Днес как си обясняват тези лозунги тогава Позитано без Пеевски и защо преди минути господин Свиленски казва... Партията става зависима от Пеевски и Борисов. Ами предлагам да не вярваме на това, което говореше до момента господин Свиленски. Ама и хората го усещали, цитирам господин Свиленски, по сетивата си. По кои сетива? Не знам. Те бяха ли удобната опозиция? Не бяха ли опитомената опозиция, хората която си подаваше това топката с Борисов и в крайна сметка нито едно решение в полза на хората не беше прието. Аз даже мога да давам примери. Как за да се угоди на банковото лоби, на лобито на търговските вериги, на лобито на мобилните оператори, на картелите и монополите, опозицията си подаваше топката с ГЕРБ и в крайна сметка нито един закон не беше приет. Но основният въпрос, защо Нинова не излезе тогава на площада? Защо не излезе, като ние стояхме отвън месеци наред с лозунгите без Борисов и без ПЕС и без ГЕРБ и ДПС? Излез Нинова. Защо според вас? Защото ги крепеше вътре в парламент. Кого? Ами, именно тези. Борисов, Пеевски, ГЕРБ и ДПС. Кого? Добре, очевидно, кого? Размяната не, на вижте, това обвинение е двустранно. Аз постанете... Нека да бъдем ясни. Срещу усещанията
на Свиленски аз поставям факти. Факти, които могат да бъдат проверени. Както може да бъде проверено кой предложи Певски, а именно Станишев, Местан и Орешарски, и го знаят всички, така може да бъде проверено къде беше Нинова по време на протестите. Управление на ГЕРБ и ДПС. Отговорете и на това обаче, защото и това беше насочено към вас. Казвала съм го ясно, казах го вчера. Ще подкрепите ли, ще участвате? Казах го вчера в студиото на една национална телевизия в сутрешен блок. И ясно и категорично го казах. Не сега, когато ще го повторя. Още вчера го казах, че Изправи се България, влизайки в лявото обединение, от първия момент сме поставили две условия по отношение на президента Радев, с който Свиленски, Нинова и компания водиха братоубийствена война, което снижи резултата на БСП до 7%. И второ, без никакви колаборации с ГЕРБ и с ДПС. С ГЕРБ на Борисов, с ДПС на Певски и на Доган. И двете ДПС-та. Казах го вчера. Не се налага днес да отговарям на въпроса. Не, вчера сте били в някакво друго студио, сега нашата аудитория е различна. И съм го казала, ако проследите последните два месеца, по време на които вървяха преговорите за ляво обединение, на всеки форум, във всяко медийно участие. Така че не е необходимо да ме призовава Свиленски. По-добре той да отговаря за, примерно, дали преди формирането на разпадането на по-предишния парламент не бяха до последно през месец май в договорки с ГЕРБ за съставяне на правителство. За което говорят, господин Свиленски имал уговорка да вземе поста министър в правителство. Оставаме настрани господин Свиленски, искам да ви попитам. Защо участвате в това обединение? Нинова ли беше причината да не влезете в предишното предложение за обединение? Нямаше. Нека отново да ви върна към фактите. Нека усещанията и внушенията и лъжите. Нейното изявление беше такова, подаваме ръка към всички. Напротив, нейното изявление беше към всички, без Мая Манолова Изправи се България и без левицата с АБВ и Д21. Без тях. Проверете си. Реално, Изправи се България, винаги сме имали минимум, както е на последните избори, 20% от гласовете на БСП. Заедно с левицата, 35% от гласовете на БСП. Нинова беше готова просто да махне с ръка и да се лиши от тези 35%, които да на нейните 7 щяха да й доприбавят още 3. Не винаги тази проста математика обаче работи. И затова ви питам сега какви са очакванията ви за изборите. Естествено е, че персонално, без Мая Манолова, без Изправи се, без Д21, без АБВ. Предложението според вашия прочит не е било изобщо налице. Не моя прочит, това беше нейно изявление. Аз мога ли да ви покажа шкадъканя тук цялата телевизия без Лора Нойков? Без нея, поканя другите. Сега, госпожо Манолова, какво очаквате да се случи? Моля ви само да ме изслушвате, защото наистина винаги се надговаряме. Ами опровергахте каквото каза към вас. По отношение на Валери Жаблянов и на твърдението, че Нинова изключила само двама души от Националния съвет. Валери Жаблянов беше изключен заедно с още 13 социалисти, сред които сега по памет ще кажа Петя Михалевска, знаково лице, Ани Пиринска, знаково лице, Мартин Жаблянков от Перник, знаково лице, сега другите не мога да ги изброя. 13 души, знакови лица на БСП, бяха изключени при един разпадащ се кворум на последния конгрес, организиран от Нинова. Така че, Валери, казвате, не са двама, според вашата информация. Добре, не според моята, това не, са аз, факти. Аз го казвам така, защото аз лично с очите си не съм проверила тази информация, затова го казвам така. Това са публични факти. Нека да говорим с факти, а не с лъжи и с внушения. Спряхме да опровергаваме вече. Приключихме с всичко, нали? Ще ми се разсърдят хората, които знаят, че знам и ако съм замълчала след това, което беше изговорено преди мен. На финала сме на разговора. Моля ви, кажете ми, след всички тези сюжетни линии, меко казано, не искам да обиждам изкуството и да ги наричам циркове,
Смятате ли, че наистина в момента това обединение може да мобилизира повече от това, което имаме налично в 50-тия парламент? А благодарение на това, което прави Нинова и Свиленски, го чухме сега и още приближение... Вчера заявление за регистрация направиха. С вчерашния сяк всъщност те показаха какво целят. Те не целят регистрация на БСП, те целят удовлетворяване на личните си амбиции. Всъщност, БСП през последните години си беше заложник на Нинова. На това, че тя искаше да е тя и тя. В крайна сметка подаде оставка и вместо да се държи достойно, както са го правили всички предишни бивши председатели на БСП, независимо дали са си подали оставката, както беше с Станишев, независимо дали са били победени от някой друг на конгрес, както беше с Мишо Миков, да не се връщам по-назад, защото нямам лични впечатления, но публично нито един бивш лидер на БСП не се е държал по срамния начин, по който го прави Нинова, да работи срещу собствената си партия. Ох, виждам господин Свиленски в студиото. Господин Свиленски, нещо искате да добавите от разговора ли? Госпожо Манолова, имате ли нещо против? След като си тръгна, може да се върне и да продължи сега. С това поведение, с тези лъжи по отношение на БСП, всъщност те продължават своята линия. Да се опитват да свалят доверието към БСП. Да, ние ще направим всичко възможно, лявото събирайки се, защото левите хора, не само членовете на БСП, изобщо левите хора искат и обикновените хора искат силно, обединено ляво. И са ми задавали този въпрос десетки пъти. Защо не сте заедно, защо не се съберете? Причината да не сме се събрали до сега беше точно Корнелия Нинова. На финала сме на нашия разговор. Господин Свиленски, моля едно...